Аплодисменти за ансамбъл Будители. Те са към 144-то основно училище Народни будители, град София, с 25 годишна традиция и в него участват около 400 малки и големи и много талантливи артисти. През 2012 година, тази година, танцорите, певците и музикантите на ансамбла са носители на първи награди от фестивали в Стара Загора, Кюстендил, Неделино, село Дрен, Чехия, Сърбия, Гърция и Италия. Още веднъж аплодисменти, те са наистина невероятни.